общуваш с човека до себе си, като цяло говорим. Някои хора го умеят много добре. Но много по-трудно е да общуваш, да намериш общ език с един човек, с когото си непрекъснато, отколкото с няколко души, с които прекарваш определена част от деня, от времето си. По някакъв начин там се правят компромиси. Или те отстъпват и ти нападаш, когато се перфекционист, защото в един момент те казват, ние не искаме да сме като теб, не можем да бъдем толкова перфектни и се отдръпват. И тогава човек... Да, моля, и тогава кажете. може би този сигнал му Синът ми поле за размисъл, всъщност не е в добра позиция. Нека в моргата да го закарат, там да си стои, най-после се оттървах от него. Айде, убит, дека го убият, халал да ви е, спокойно живейте и ви, и аз ще съм още по-спокойна, че го няма. Тък му няма да ми еде парите, тък му няма за кого да мисля, убийте го, убийте го! Бог да ви благослови, че най-после ме оттървахте от тая беля. До чуване!